Дишане. Промисъл. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Паневритмията е и метод за развиване на човешкото съзнание, за неговото разширяване. Човешкото съзнание може да се разгледа като 4 степени на съзнание. Космическо съзнание, подсъзнание, съзнание и самосъзнание. Човешката душа пребивава в вертикалната ос космическо съзнание, подсъзнание, където са включени всички най-прекрасни възможности за развитието на човека. Някога той е живял само във вертикалната ос, ако си го представим графично, вертикалната ос, космическо съзнание, подсъзнание, а хоризонталната ос, съзнание, самосъзнание. Когато е живял в тези най-хубави свои възможности, вертикалната ос, той е живял, казано на езика на Библията, в рая. Обаче, знаем легендата за Адам и Ева, знаем кой е съблазнил Ева, знаем, че Ева съблазнила Адама. И тогава човек си въобразил, че всичко му е позволено и че всичко може. Ето отклонението на човек от вертикалната ос. С това свое деяние,
т.е. ял от забраненият плод, той предизвиква неговото изхвърляне от рая. Знаеме. На езика на езотериката това е: човек се откъсва от спиралният път на своя живот, вървейки по вертикалната ос, отдалечава се от обикновеният път, който трябвало да държи по вертикалната ос, и сам задейства закона за кармата. Закона за кармата се явява всъщност като едно следствие от непослушанието на човека. Изгонен от рая, човек е принуден да се движи в хоризонталната ос, развива своето съзнание към самосъзнание. Това е човешкият живот, изпълнен, уви, с много страдания. Той се учи чрез страдание, защото е изгубил постоянната връзка с Бога. Отдалечил се, така да се каже, от орбитата на своето естествено движение като душа. В самосъзнанието е съсредоточен целият материален живот. В съзнанието. Съзнание притежават животните, притежаваме и ние. Но самосъзнание притежават само хората. При животните и при хората несъзнателните процеси, т.е. вегетативната нервна система, се управляват от един велик разум, който се предава чрез слънчевият възел. Т.е. повелите на великият космически разум ние ги приемаме подсъзнателно, чрез слънчевия възел, ние и животните. Хората, които имат домашни животни, са свидетели някой път на необикновени прояви от страна на животните. Те се държат едва ли не като хора. Това са проблясъци в животинското съзнание на човешко съзнание. По същия път на аналогия, в човека понякога проблясва космическото съзнание. И това са моменти на откровение, когато се дават невероятни дарове на човека, може би заброени секунди или минути. Това иска да покаже на човека, че неговото бъдеще е действително връщането му в вертикалната ос, космическо съзнание, подсъзнание, където, казах, са всичките човешки възможности и където са най-благоприятните условия за човешката душа, и където, вървейки по този възходящ път, един ден той ще стигне до колективното съзнание, което е една по-висша форма от самосъзнанието, и оттам до космическото съзнание, предверие на Божествения свят. Изгонен от рая, обаче, той е принуден, както казах, да живее в хоризонталната ос. Тоест, той е разпънат на кръст. Вечната борба между космическо съзнание, подсъзнание и съзнание, самосъзнание. Човекът разпънат на кръст. Човекът живееш в страданията. Чрез страданията обаче той учи. Развива се, напредва и развива своето самосъзнание. За самосъзнанието споменахме в упражнението за познаване. Тук обаче го разгледаме в един по-широк аспект. Не е лошо човек да развива своето самосъзнание. Лошото е, когато той прекалено много се индивидуализира. Прекалената индивидуализация е точката, от която вече той се отклонява, автоматично отпада от своят вертикален, от своят път възходящ по вертикала, и сам се осъжда на законите на кармата, т.е. той сам, така да се каже, задейства законите на кармата, законите за причини и последствия. Проблясъците на божествено съзнание, на космически съзнание, което на моменти осенява човека
идват да му подскажат, че той може и трябва да се върне в своя правилен път, т.е. да възстанови постоянната си връзка с космическото, с божественото съзнание. В слънчеви лъчи е дадена тази драма на човека, драмата на цялото общество, именно когато духът за моменти изгубва своята сила, силите на мрака, силите на злото, като че ли взимат надмощи в дадени моменти, и той се чувства с едно потъмнено съзнание, едва ли не табула раза. Не може да намери изход. Той започва да се върти в един омагьосан кръг. В слънчеви лъчи това става на 13-та стъпка, когато лъчът се връща от центъра към периферията. Слънчеви лъчи представлява вторият дял на паневритмията, който е свързан с духовният свят, с енергиите на духовният свят. Земята е едно живо същество. Разбира се, живо същество е казано условно. Друга форма на живот, но все таки на живот. Тя представлява един огромен кристал, един 12-стенен кристал, един додекаедър, съставен от петоъгълници. По ръбовете на тези петоъгълници протичат космическите енергии, електромагнитни течения. От минералогията знаем, че ако се очупи върха на един кристал и той се постави при същите условия, при които се е образувал, той ще възстанови върха си. Това е едно доказателство, че по ръбовете на кристала, по ръбовете обаче, протичат именно тези енергии, които го възстановяват. И така по ръбовете на тези петоъгълници на Земята протичат тези космически енергии, мощни, силови. Именно по тези ръбове на петоъгълниците се са създали всичките човешки култури и цивилизации, от как свят светува. Духовният свят работи с числото 12. 12 силови полета, които излъчват 12 зодиакални знаци. 12 планети, а те са 12, с разрушената планета Фаетон, с планетата Вулкан, която е между Слънце и Меркурий, и с 12-та планета, която е зад Плутон. В Откровението на Йоанна се говори за 12 врати, през които навлиза живота в нас. 12 мозъчни центъра. Два пъти по 12 часа в денонощието. 12 равни полутона в музиката при добре темперирания строй. 12 ученици е имал Христос. 12 спирки по пътя на Христос, отивайки към Голгота. И така нататък. Ако се вгледаме около нас, може да откриеме много 12-ти. Това е езикът на духовният свят. Той ни учи и работи върху нас чрез числото 12. И в слънчеви лъчи имаме 12 лъча радиални, които са излъчени от кръга. Кръгът продължава да съществува. От кръга са излъчени тези 12 лъча, които са насочени към центъра. От божественият извор на живота непрекъснато строи живителна енергия. Тя се поема от 12 радиални лъча и се отнася към периферията, отнася се към кръга. Кръга на слънчеви лъчи представлява
пътят на Земята около Слънцето. Тоест, лъчите се движат радиално, а кръга се движи напред, назад, напред, назад. Получава се всъщност модел на часовниковият механизъм. По този начин се осъществяват връзката между ума и сърцето. Приближавайки се радиалните лъчи до центъра, те взимат първичният слънчев ритъм в най-чистият му вид и го занасят към периферията, към кръга. Там кръга го приема, използва енергиите, обработва го и връща, така да се каже, демагнетизираните вече енергии назад. Една аналогия може да се направи с сърцето, като имаме предвид артериалната кръв и венозната кръв. Пулсацията на сърцето е свързана с пулсацията на Слънцето. Учителя казва, че на Слънцето живеят висши разумни същества и тези висши разумни същества имат форма на кръг и живеят в центъра на кръга. Те са всъщност, които създават впечатлението, пърхайки, така да се каже, образно около Слънцето. Това трептене може да се види сутрин при изгрев Слънце, изпращайки любов и живот към всички живи същества на Земята и към цялата Слънчева система. И така, артериалната кръв, т.е. която излиза от сърцето, радиалните лъчи, занасят слънчевия чист ритъм. Предават го на кръга и връщат вече тези демагнетизирани енергии, т.е. венозната кръв, отново към Слънцето, което отново я причиства. В слънчевите лъчи това е показано с стъпките на отдалечаващия се лъч. Значи всички стъпки, които са при отдалечаването на радиалните лъчи от центъра към периферията, са винаги една и съща стъпка всъщност. Което говори, че качеството на слънчевата енергия, която е всъщност космическа, винаги е едно и също най-хубаво качество. А напредващите лъчи от периферията към центъра, стъпката винаги е различна. Тоест, използваните вече енергии, демагнетизираните във всъщност на приближаващия се лъч към центъра, вече са различни. Затова и стъпката на приближаващите се към центъра лъчи е винаги различна. Стъпките, които връщат радиалните лъчи към периферията, са: първото връщане е 15 стъпки, второто връщане е 20 и последно връщане към периферията е 13. Ето е стъпката 13-та. Ако бяхме останали на числото 12, нямаше да ни изгонят от рая. Но прикалената индивидуализация на човека го довежда до 13-та му стъпка. 13-та, фаталната. И тук вече започва обикалянето. Какво е обикалянето в слънчевите лъчи? Това е попадането на човечеството в затвореният омагьосан кръг. Дали е човечеството, дали е един човек, дали са двама партньори, няма никакво значение. Омагьосаният кръг е именно тогава, когато започва единично въртение, двойно въртение и символизира безизходицата. Излизането от този омагьосан кръг е дадено с песента, красивата песен «Ти си ме, мамо, човек красив родила». Добре да мисля, добре да чувствам, добре да пея. Ето го ключът, който ни подава великата разумна природа, нашите невидими приятели, които са минали по пътя на нашата еволюция, знаят нашите грешки, знаят нашите слабости, искат да ни помогнат,
да излеземе от амагьосания кръг на заблудата, да се освободиме от веригите на майя, от илюзиите и с ключа на любовта, т.е. прости и забрави, влез с любов в хармония с твоя партньор, с всички останали хора, с природата около тебе си, хармонизирай се с целия свят, с цялата Вселена. Този е именно начинът, след като изпяват двойките ти си ме мамо човек, красив родила, т.е. те са намерили вече изхода, защото няма положение без изход и са направили именно решителната стъпка. Това е слизането от кръста. Христос също беше разпънат на кръст, както е разпънато цялото човечество, както е разпънат всеки човек. Това е вертикалната и хоризонталната ос графично изобразени. Човекът разпънат на кръст, човекът страдащ. На земята, казва учителя, сега за сега човек се учи чрез страдание. Но ще дойде ден, когато страданията ще изчезнат като метод за възпитание на човека. Е, не сме дошли още до този ден, но аз съм убедена, че ще дойдем. И така, на третия ден Христос възкръсна, за да покаже на човечеството, че животът е вечен, че човек трябва да тръгне, да слезе от кръста, да отиде в фигурата на пентаграма. Това е човека на Леонардо да Винчи. Човекът слезал от кръста, човекът в стъпка, човекът пожелал съзнателно да работи за своето самоусъвършенстване, да развие нова форма на колективно съзнание, не онова примитивно колективно съзнание, което съществувало при първобитните хора. Нова форма на колективно съзнание, което е съвсем съзнателна, оттам вече да развие космическото съзнание, достигайки до божественото съзнание. Края на Слънчеви лъчи показва именно тези райски двери, които се откриват пред човека и човечеството, когато той излезе от омагьосаният кръг на закона на Моисей, око за око, зъб за зъб, а приложи именно Христовият закон. Прости, бъди готов за саможертва и върви по пътя на любовта. За това състояние апостол Павел казва: щастието, което ни очаква, не може да се мери с никой земни блага. А когато достигнем действително това състояние, за което Христос казва: аз съм пътят, истината и живота, т.е. вървейки по неговият път, който той посочи със своя живот и със своята саможертва, ние един ден ще стигнем до истината и ще станеме безсмъртни. Ще се слееме с Абсолюта, ще се слееме с нашия баща, не загубвайки обаче нашата индивидуалност, т.е. запазвайки нашата индивидуалност. А плодовете, казва учителят, ще ги видите, когато стигнете до космическото съзнание, т.е. плодовете на нашето развитие, на нашата еволюция е невъзможно да ги видим тук на Земята. Но когато действително се родиме от дух и вода, както казва евангелистът Йоан, тогава действително ще видим целият път на нашата еволюция и ще се почувстваме мънички клетки от космическият организъм. Този еволюционен път е описан в третата част на паневритмията – пентаграма. Сега ще покажем някои стъпки от Слънчеви лъчи. Участниците в Слънчеви лъчи се нареждат по двойки, като във всеки лъч има
6 двойки и около радиалните лъчи има кръг. Когато няма достатъчно участници, за да образуват кръг, срещу всеки лъч в кръга застава по една двойка. Или ако са още по-малко участниците, могат да не са по 6 двойки в лъч, а да бъдат 12 лъча само маркирани с някоя и друга двойка. Най-напред застават по-ниските двойки, а най-назад застават по-високите двойки. И така, лъчите, които се приближават към центъра, имат малко напредване, след това се връщат, след това пак се приближават, има три пъти напредване към центъра и три пъти връщане назад. Като на 13-та стъпка на връщането, на третото връщане, започва вече обикалянето. Единично обикаляне и двойно обикаляне. Първото напредване към центъра са само няколко стъпки. Сега ще покажа само стъпките. Тежестта на тялото е на левият крак, десният крак е леко опрян назад. Тръгват първо ръцете и след като тръгнат ръцете имаме стъпка с десния крак и изнасяме ръцете от лявата страна на лицето. Показвам в момента само стъпките на краката. Ръченичният ритъм пулсира вертикално. Това е стъпката на първото напредване. Всички стъпки на връщане са едни и същи, защото, както споменах преди това, те носят слънчевият ритъм в най-чистия му вид. Само трите напредвания са с различни стъпки. Ръцете са от дясната страна на тялото и правят следните фигури. По права линия отиват от лявата страна на лицето и пляскат. По този начин се хармонизират топлите и студените течения на ръцете. След това отиват от лявата страна на тялото на 45 градуса и по права линия отиват от дясната страна на лицето, където този път няма пляскане, а има полет. Повтарям движенията на ръцете. Почват от дясната страна, пляскат, полет да ги следва, отиват от лявата страна, отиват от дясната страна на тялото, където има полет. Тоест, само след като се хармонизират теченията на двете ръце, е възможно да се мисли за един полет напред. Става въпрос за цялата двойка и за целият лъч. Сега ще покажа фигури на ръце и стъпките. Тоест, цялостното напредване. Като в първото напредване имаме три пъти пляскане и два пъти полет. Тръгват ръцете, пляскане, полет, второ пляскане, полет, трето пляскане, десния крак остава напред, ръцете отиват на кръста и кракът, който останал напред, десния, започва да връща с красиви полудъги назад. Връща 15 крачки. Следва второ напредване, което прилича на стъпката на връщането, но всъщност се повтаря два пъти. Това са красиви дъги. Два пъти обаче, описвани от краката, като отпред крака отива не точно пред другия, а малко по-настрани. Ще покажа още един път. Стъпката на второ напредване. Тялото просила е в ритъма на ръченицата. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, стъпка. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, стъпка. И така нататък. В един момент десния крак се озовава напред и той връща вече с познатата ни стъпка. Този път връща 20 крачки. Последно напредване, трето напредване, десният крак с
сключва ъгъл спрямо земята и допира земята благодарение на това, че левия как крак пружинира. Едно, две, стъпвам. Едно, две, стъпвам. Едно, две, стъпвам. Кръкът, който е на земята, работи с енергията на земята. А сгъднатия кръг, който остава статичен, но с пръсти насочени към земята и я докосва, всъщност в момента приема енергиите от духовния свят, енергиите на Слънцето. Последно връщане. Казахме, че стъпките на връщането винаги са едни и същи. Тоест, краката рисуват красиви полукръгове, красиви дъги, 13 стъпки и започва обикалянето единично и двойно. Сега ще покажем стъпките на първо напредване, второ напредване и трето и връщане до 13-та стъпка с партньор. Тежестта на тялото е на леви крак, десният е леко опрян назад, ръцете са от дясната страна на тялото, ще тръгнат първо ръцете. И пляс, и полет, и второ пляс, и полет, и трето пляс, ръце отиват на кръста, отпред останал десния крак, който започва да връща назад с дугообразни красиви движения. Едно, две, три, четири, пет и така нататък до 15. На 15-та крачка десния крак е останал назад и този той е който започва да напредва с две хубави дъги отпред, като крака отива не точно срещу левия крак, а малко по-нататък. И една дъга, втора дъга, стъпвам. Левият, левият, стъпвам. Десният, десният и така нататък. До един музикален момент. Десният крак е останал напред и той е този, който започва да връща по познатия там начин. Едно, две, три, четири, 19, 20. Последно напредване. Кръкът десният е сгънат под ъгъл и допира земята благодарение на това, че левият прикляка. Едно, две, стъпвам. Едно, две, стъпвам. Едно, две, стъпка. Едно, две, стъпка. И така нататък. Последната секунда десният прави дъга напред и почва да връща 13 стъпки. Едно, две, три, четири, пет. 12-13, след което левият партньор започва веднага да обикаля десния партньор, тръгвайки с десният крак и правейки всъщност 10 стъпки. За 10 стъпки партньора се връща отново на същото си място. Показвам как става това. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Какво прави десния партньор през това време? 4 пъти докосва земята по познатият нам начин, сгънатия крак. Сгънатия крак контактува с енергията на Слънцето, а другия с енергията на Земята. Значи, докато левия партньор обикаля, десния партньор 4 пъти докосва земята. 1, 2, 3, 4 и стъпва. Малка стъпка напред. Това е на петата стъпка на обикалящия партньор. След това с левия крак. Едно, две, три, четири и на пет стъпва. Сега ще го покажем това още един път, за да видите какво прави десния партньор през това време. И едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Сега партньорите са изравнени. Тогава двамата изнасят десния крак напред и този път не 4, а 3 пъти докосват земята. 1, 2, 3, малка стъпчица, а когато дойде ред на левия крак е на място. 1, 2, 3, стъпваме на място. Сега десният партньор обикаля левият партньор. 1, 2, 3, 4.
6, 7, 8, 9, 10. Двамата партньори. 1, 2, 3, стъпчица. 1, 2, 3, на място. След което следва двойно обикаляне. По същия начин, по който са обикаляли единично, двамата партньори обикалят двойно. Като отпред левия партньор прави вътрешна малка дъга, десният партньор прави външна голяма дъга, двамата се разминават с лице. Отзад точно обратното. Този, който е бил ощетен, т.е. левия партньор, прави отзад голямата дъга, сиреч външна, десния прави вътрешна, т.е. по-малка. Разминаване с гръб. Сега ще ви покажем двойното разминаване. Едно, две, разминаване с лице и пет, шест, седем, разминаване с гръб и си идваме за 10 крачки на същото място. Като следва пак едно, две, три, стъпчи се, левия крак на място. Едно, две, три, на място. И всичкото това се повтаря още един път, т.е. обикаля левия за 10 крачки, обикаля десни за 10 крачки и следва двойното обикаляне. Значението на обикалянето беше обяснено преди това. След което участниците се хващат за ръце в красива дъга, ръцете са високо над лицето. Единствено при слънчеви лъчи, когато имаме хванати ръце, ръцете са високо над лицето. Двамата партньори контактуват с долната част на тялото от кръста надолу са един срещу друг, а горната част на торса е обърнат напред към музикантите. Тук се пее красивата ария «Ти си ме, мамо, човек красив родила». И пеят почти всички, които могат хубаво да пеят. След като се изпеят тези знаменателни слова, т.е. излизането, това е ключът от излизането на затвореният кръг, на магиосеният кръг, а ключът е любовта, ръцете се свалят, двамата партньори се обръщат окончателно напред, лявата ръка близо до тялото, дясната ръка пляска върху лявата, като дясната ръка е активната, лявата е по-пасивна, горе-долу както се бие дайрек. След като удари дясната ръка, двете ръце лекичко отиват малко нагоре. Показваме пляскането. Това е при думите рай, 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 рай. След което дясната ръка похлупва лявата пред слънчевия възел. След което се разтварят двете ръце и се редува това движение. След това лявата покрива дясната, след това пак дясната и така се редуват. Този красив цвят е вече окончателно разцъфтяване на човешката душа. Спомнете си при първите 10 упражнения имаше само при пляскането едно едва пропукване, разпукване на пъпката. А тук вече на едно по-високо ниво имаме разцъфтяване на самия цвят в пълната му красота и прелест. След което това става при думите кажи ми, кажи ми, кажи ми сладки думи две. Кажи ми, кажи ми, кажи ми сладки думи две. Твоите думи две, сладки думи две. Твоите думи две, сладки думи две. Разцъфтял се окончателно красивия цвят на душата. След което участниците се малко се отдалечават и летят, като ръцете правят пет движения, красиви, елегантни, грациозни. Предимно участват тези части на ръката, от лакета до върха на пръстите, които отговарят на духовния, на божествения свят. Един път, втори път,
трети, четвърти, пети. Четири и пет се редуват едно след друго малко по-бърже. И то е последния начин. Туй е рай, туй е рай, туй е рай, рай, рай. Тези движения на полет се изпълняват два пъти по пет, т.е. общо взето 10 пъти. И така ние вече пребиваваме, така да се каже, в ангелския свят, свят на хармония и любов. Така завършва втория дял, слънчеви лъчи. Издържали сме един втори голям изпит и сме готови да навлезем в предверието на третият най-важен дял, пентаграм, който е свързан с Божествения свят.